Една планина в България, за която се разказват легенди. Има една планина в България, която разказва легенди. Мнозина са опитвали да я опишат с думи и някои са успявали, но думите винаги не достигали. Художници я рисували, но цветове не достигали. Песен я възпявали, божествена я наричали. А истината е, че Пирин не може да се нарисува в картина. Не може и в песен да се затвори. Не може и в история да се разкаже. Защото Пирин е усещане. Усещане, което те кара да се почувстваш жив и силен. Усещане за пробуждане, за докосването до планинските цветя, песента на птиците, румоленето на поточетата, бърборенето на вятъра, пътечката към безкрая, извървяна с приятелка. Нека ви представя и главните действащи лица, с които ще поскитаме из пътеките на Пирин. Аз, Тони или дамата с бялата шапка, съпруга на фотограф и музикант. И Маргото, дамата с фотоапарата, съпруга на ловец и рибар. Сега сме сами, по-женски, в голямата планина. И така всичко започва от хижа без Бог. Наричат това място кръстопът, на който се пресичат истини и легенди. Кръстопът, на който са заставали мнозина и тръгвайки към върховете са намирали правилния път към себе си. Защото мъдреците са казали, че не е важен самият връх, а пътят към него. Иначе самата хижа се намира на 2240 метра над морска височина. Масивна сграда, която предлага всички удобства от цивилизацията, пренесени високо в планината. Страхотна кухня, уютни стаи, интернет, ски гардероб през зимата и кафе-бар. В първия си преход с Маргото се отправяме към връх Полежан. Това си казваме, но пък докъдето стигнем. Нямаме план-график, който задължително трябва да преследваме. Пред къщурката на Байслави се засичаме с младо семейство, което е тръгнало към Тевното езеро. Дечицата им са толкова малки. Невероятно! Срещата ни действа и като допинг за предстоящите преходи. Преминаваме покрай Безбожкото езеро и останките от старата хижа, и се отправяме към душеватката. Тя е превал, който свързва циркуса край хижата с връх без Бог. Гледан от към хижата, този превал изглежда лесно достъпен. После крачка по крачка нагоре и пак, и още, и още, и туристите го кръщават душеватка. Безбожкото езеро е горе-долу на равнището на хижата. Дълго е 225 метра и е широко 125 метра. Температурата на водата му през лятото е 13-14 градуса. Северният му бряг е обрасъл в клек. Отичайки се надолу, езерото дава началото на Безбожка река. Страховита легенда разказва, че при едно нападение на турците в тази част на планината са изклани много пастири и муми по безбожно жесток начин и после са хвърлени в езерото. Та, оттам името на езерото и на върха над него. Сиво-бели облаци пълзят над поповия циркус. Високите треви позлатено поклащат сухи тела, сякаш флиртуват с вятъра. Шепот на цветя край планинските пътеки спира туристите, за да се насладят на шарената палитра, да се порадват на някоя мравка или да сторят път на вятъра, понесъл песента на птиците.
подсичаме душеватката от юг и се отправяме към Премката. Това е седловина, която свързва връх Безбог с страничното Полежанско било и представлява обширно голо плато, което местните хора на шега наричат стадион. Връх Полежан, към който сме тръгнали, е един от най-високите в Пирин – 2850 метра над морска височина. В миналото хората го наричат Мангъртепе, заради каменните плочи, които при движение издават особени звуци. Издигаме се бавно нагоре в царството на сивите облаци. Слънцето е приседнало край бреговете на Поповото езеро пред погледа на смръщената планина. Последни крачки и сме на върха. Чувала съм дори легенди за панорамата, която се разкрива от този връх, но днес не е така. Маргарита започва да снима. Бели дъждовни облаци се търкалят по била и върхове, а слънцето притихнало се скрива найде из Канарите. И вятърът се усилва. Решаваме да се спуснем до Газейския циркус. Връх Газей е с около 100 метра по-нисък от Полежан и е разположен на страничното Полежанско било. Гледан от към изток изглежда малък, но западните му склонове, които надвисват над река Демяница, са страховити. Газейското било оформя малък циркус, в който са разположени две езера, едни от най-високите в Пирин. Водите им дават началото на Газейска река. Поверие разказва, че по време на турското робство овчарче от близките села се залюбило с дъщеря на местен чурбаджия. Толкова била силна любовта на младите и толкова невъзможно изглеждала тя в очите на всички, че момчето и момичето побягнали в планината. Чурбаджията изпратил след тях потеря, която някъде тук ги застигнала. В отчаянието си младите се изкачили на върха, хванали се за ръце и политнали в бездната. Гази, гази, мълвели турците, което в превод ще рече непобедими. И не след дълго, според преданието,
езерото приело формата на жена скок. Така и до днес момчето и момичето останали заедно по свой си начин. Нереален, но толкова красив и въздействащ. Върхът и езерото. Спускаме се до водата. Силният вятър разпилява облаците и поръсва в нея малко от светлината на слънцето. Красиво е. Обземаме странното желание нищо да не правя. Само да си седя и да слушам вятъра. Да съм незабележима и даже да се слея с планината. Толкова ми е хубаво и спокойно. Маргарита снима някъде край брега. Отправям поглед към полежан, от който се спуснахме, и към съседните му върхове. Само допреди минути планината беше толкова намусена, а сега ни се усмихна. Единствено вятърът не стихва. Но пък, нали той разгони сивите облаци и нарисува синьото на небето и постави слънчицето дори. Поглеждам към долината на река Дамяница и към долното Газейско езеро. То лежи на площ от 7 декара и е на 2318 метра над морска височина. Югозападно от върха се простира обширно плато, което предлага незабравими панорамни гледки. По северните склонове на Каменица. Под върха в дъното на картината все още се спотаиват бели преспи. Планинският следовец сменя пред очите ни картина след картина. Небесно-синьо, примесено с облачно-бяло. Прозрачно разтлано над призрачни върхове, по които се скита самотният вятър. После, от към Беговишки превал, се появява мъгла. Мъглата бързо превзема дълчинки и паланки, а ние поемаме обратно през връх Полежан за хижа без бок. Спираме за кратка почивка в нещо като каменно игло. Мъглата и студеният вятър ни карат да побързаме по морените нагоре към превала.
Покрай нас картините се сменят бързо. От мъгливи до ясни и слънчеви. Сякаш се движим над облаците. Различно е и като усещане, и като докосване. Каменните плочи на Мангъртепе припяват ритмично под краката ни, а ситните капчици дъждец се появяват само ей така, за да присъстват в картината. Къде в района на Малък Полежан виждаме дива коза. За Маргото това си е истински фотографски трофей. Светлината на приближаващия залез се слива с вятъра. Понася се шеметно към белите облаци и разрошва косите им до блясък. А след това... След това се търкулва по каменистите чуки и се смесва с мъглите, които загадъчно пристъпят край Поповото езеро. Призрачно, трудно за описване, невероятно като усещане, красиво. Когато пристигаме край хижата Розовият залез, вече се оттича във водите на Безбошкото езеро. Планината притихва и се заслушва в ромоленето на реката и песента на птиците –